Ladies and gentlemen. Здравейте, Рейвър! Днес сме с двама мустакати чичаци. Базикам се. Двама свежи младежи, готови за гърмежи. Да събаряме фабрика 126. Как сте, момчета? Супер. Екстра. Да, добре. Готови ли се за парти? Естествено. Кажете ми, любим ваш спомен от фабриката. О, това е много дълга тема. Партито на Катран с Макорник. Тогава музиката ми, като цяло вкуса за музика, тотално се промени. Добре, Патрик? Ако ще говорим за любимо парти, бих казал Пърк в фабриката. Ти беше ли, бе? Беше брутално, бях и ти беше. Бяхме заедно. Да. Бяхме заедно. Дали, бе? Да, бе. Сигурен ли си? Май тогава се и запознахме. На Пърк. Не, запознахме се на Кърата му в Underground галерия. Няма значение. Ние сме на години. Малък технически проблем. Естествено. Ама се казваше Карлитос. Да, искаше Tech House. Ако кажеш, Искаше Tech House, Фичо Карло. как ще кажеш Карлитос? От Tech House. Много по-ясно. Съто накрая го няма, бе. Да, какво ти върви? Да стила музика. В момента на визията, нали? Подготвили ли сте някой специален трак за тази вечер? Да, подготвил съм. Hardcore Vibes. Усъвременен. Защото не е слушал оригинала все още. Да, и Патрик ме мрази това. Не го мразя, защото трябва да си слушал оригинала. Добре, Патрик ме е. Цялата ни сделка Беше да пием шотове да се снимаме. В момента само се снимаме. Чакай първо да свършим работа, после забавата, защото сега ако се напием и после какво ще стане? Ние пием на работа. Ти още си Ти после... не пиеш ли на работа? Няма как да пия на работа. Ти като си барманка не пиеш? Не, Гледаш ме в очите, хората могат да потвърдят. гледаш ме в очите и ме лъжиш. един шот не съм пил с нея. Ето, Това е, защото тебе просто няма. Този специален трак, който си подготвил, подели от някаква емоция, свързана с фабрика или... Не, аз съм емоционално нестабилен. Как го знам? И емоционален пън. С какви спомени ще останете от фабрика и от тази епоха парти? радвате ли се, че затваря или че ви е Някои мъчно? асоциират фабрика с нещо много лошо, други с някои с нещо много добро. Вие как сте настроени? Аз имам смесени чувства. Беше интересно място, ще ми липсва. Според мен е топ място за музиката, която пускаме и която слушаме и така нататък. Може да е дупка, ма си беше нашата. Абсолютно. Да, и положителни и отрицателни емоции. Отрицателните са за... Но то е неизбежно, те са навсякъде. Дори и на работа. Да, положителните емоции са много хубава музика, която е свирена тук. Добре, какво според вас ще се промени в сцената сега след затварянето на фабриката? И тя сцената се разшири доста нови венюта почнаха да излизат и да се правят парти там. Гледам, че сега и Ялта се опитват да съживяват по някакъв начин, под наем. Със сигурност ще има още повече места, които ще излизат, но очевидно никой няма да е като фабрика. Патрик? Просто ще си намерим новата фабрика. Няма да е фабрика, но пак ще има поле за място, което да бъде подобно на това, в което може да се случат много и нови неща. Нашето поколение основно страда от затварянето на фабрика. Чичовци и чичачки. Абсолютно парти мястото на нашето поколение и с хубавите и лошите му страни винаги ще го свързваме с нещо носталгично. Верно. Винаги съм си представила, че един ден и децата ни ще могат да попият от тази атмосфера, обаче ови няма да могат, само разкази ще слушат. Верно е, 20 годишните няма да разберат какви партите е имало тук общото. Да, съм от хората, които погребвам вече 2 клуба. Ти си свикнал, значи го приемаш вече добре. Да, То ви го ще му пука сега. То е on to the next one. след 4 км съм dating сайт. Ти по принцип dating сайт. В фабрика за първи път ми стана лошо и ме вече беше
супер лошо и си спомням, че тогава ми каза, че и на него му е лошо. Ще ми помогне с лимон. Винаги ме лошо, бе. Като се прибирахме от кръщението. Здрасти, аз съм лошо. И той повръща. И аз се му с нея и го снимам, брат. Кога да правиш? Отвратителен. Кога да правиш, приятел? Да му държиш косата, бе? Каров да се поздравя. Ама целият червен брат се напълно повръща някакво стомашни сопа и аз се така с телефона го снимам. Той ще го снимам, брат. И аз така, така не може. И ти му придаш. Коя ви е любимата зала? Нулата. Дали? Винаги ме е... Винаги... Не, силозите. Силозите се ма бъдат от слушите, ама... Там ми беше първото парти на мене, само че беше лятно парти и беше отворено от към гаража. И беше... Това ми е първият път, като съм идвал в фабрика преди... много години. Нулата е Още най-добрата коса. зала за мен. Нулата, обаче музиката трябва да е обърната към бара. Да. Не трябва да е там в дъното. Няма забравя Джойката как беше си направил рождения ден в ония малката заечка до нулата. И я беше набъкал 4 киловата музика вътре. Че повече бяха, цялата стена беше звук. Вътре влизаш и тук те боли. Да, и хората, които пускахме в нулата тогава, през слушалките чуваха музиката от малката зала. Да. Беше прекрасно. Това са ни любими спомени. И най-прещящите гости. Това е последният шанс на новото поколение да опита малко вкуса на нашето поколение партии и живявания. Чакай, ние не си тръгваме, бе. Не, ние ще се виждаме. Ти пенсионирали ли? Какво искаш да кажеш под нашето поколение? Аз съм още на 18. И аз също. Ти си друго поколение, в принцип. Плюс-минус още Ти 16. си друго поколение. Още сме млади. Свежи младежи.